Беновска пита. И продължаваме нататък. Беновска пита със следващия гост в студиото. Пак здрасти. Бъдна, Колко пъти ще, път ще се кари, ръкуваме днес? Ами ще ще тук, ни тук, но... сгубихме времето в ръкувания. Това е господин Михаил да. Миков. Вече го видяхме в предишният отрязвай председател на БСП и на парламентарната група на БСП Лява България. Господин Миков, благодаря ви, че поговорихте с Георги Първанов. Не съм имала намерен е, да ви Нормално е. И на друго място да се бяхме срещнали, пак ще да си поговорим. Няма някаква особена световна е. значимост. На това това е нормален, нормално поведение между политици. Но в сегата на сега, има ли нужда от сближаване в лявото? Има нужда от е, изчистване. Какво е ляво в България? Кака? Някои говорят за ново ляво. Има нужда от е, връщане на лявото към неговите принципи. Защото част от загубата на доверие въобще в политиката, в частност в лявото, е, че много често политиците говорят за леви неща, за леви лозунги, за лява политика, а после става, както обикновено през последните 25 години, в кълъпа на неолиберализма. Появява се историческия компромис, националното съгласие и други такива клишета, и хората накрая казват, вие сте едни и същи. БСП има нагласата да избяга от това. А се опитваме да повлияем и на цялата политическа сцена да се промени. И като се каже, това е дясно, това е дясно правителство, това е дясна коалиция, това е дясно. Това е ляво, това е лява партия, това е лява коалиция и тя приляга, прилага лява политика. Само така ще върнем къде, доверието къде, в политиката и институции. Къде намирате тогава господин Миков? Сега допирне точки с ДПС по отношение на готвения от вашите две партии и вот на недоверие срещу здрав... здравната реформа? В всичко това, което се прави антисоциално в областта на здравеопазването от правителството. И то не те е сега. А, ли Вижте, политиката, за която става въпрос, която се подлага на съмнение, чрез вота на недоверие, е антисоциална политика. И с ДПС сме последователни. В миналата година има поне две искания до Конституционния съд. По два закона, свързани с здравеопазването. Става въпрос за закона за вечебните заведения и закона за здравното осигуряване. Когато се въведе това правило от днешното <към> дясно правителство, че въпреки и да си платил здравните осигуровки, пак трябва да доплащаш или да чакаш, каквото и да ти струва това, като болки, като страдания. Ето това е общото. Общото е и друго, че избирателите на ДПС и на БСП са хора, които нямат пари, за да си плащат допълнително, след като са здравно осигурени. И мисля, че това е най-общото. Добре, аз ви благодаря за това отговор, с което една е моя любима тема, която питах няколко ваши съпротици. Мисля, че и вас дори не съм сигурна. Имате ли така, статистическа яснота, колко от вашите избиратели са а, около минималната работна заплата и колко са около минималната пенсия? Това а... веднага би ви изяснило какъв е електората точно. Имаме. Какъв е? Имаме. А, такава, такава престава много висок процент. Колко много? 70-80%. И като направим и другата сметка, че в България мнозинството от българските граждани живеят а, с такива доходи, с такъв тип доходи, но вземете, ако 3 милиона са работещите в България, работещите бедни с минимална работна заплата са около 300 хиляди. Прибавяте към тях хората, които се самоосигуряват които не са на трудов договор. И виждате, че повече от 10% от работещите в България са на минимална работна заплата. Малко черния хумор, без да ми се обиждате, може ли? Да. Знам, че носите. Ако 70-80% са от вашите членска маса или избиратели а на минимална работна заплата и около минималната пенсия, Останалите 20% кои са? Върхушката на богатащетата на БСП ли? Е, тази закачка няма да ме засегне особено. Олигарси. Има и хора с завидно материално положение в Българската социалистическа партия, но не те определят политиката. Аз мисля, че България е страна, в която горе-долу обществото и по този начин е разделено, даже по-зле. Кой да определя политиката на БСП? Националния съвет, изпълнителното бюро, До скоро чрез там... своите органи я е, е определят онези стотици хиляди български социалисти. Нямате ли богати членове на Националния съвет? Е, има и хора, които, пак казвам, имат завидно материално положение но не те определят политиката. Иначе тя нямаше да бъде такава, лява автентична политика. Можете ли вие Знам, че сигурно го искате, да се нагърбите. И обещайте една, как да се изразя, рефрешване, озониране на атмосферата в БСП, връщане към автентичните ценности на лявата партия. Е, сега ви предстои през май месец и конгрес. Вчера се занимавах с това е въпрос. Е е... И това е нужно на България, защото България е най-бедна в Европейския съюз, защото 50% от българските граждани живеят в риск от бедност. Когато преди малко ме питате за състава вътре в БСП, аз мисля, че той е състава на българското общество. Все още има една заблуда в 10-15-20% дребен бизнес, че той може да бъде успешен в такава дясна доминация, в доминация на дясната политика, но постепенно процесите обострени от кризата го изтласкват надолу. Същото се случи Пропол в Гърция. И ако човек разчита стратиграфията на Сириза, вижда, че тя се е формирала така. Така всъщност се е получила Сириза от пасок. Когато онзи Добре. слой с усещането на средна класа е изгубил всичко и отишъл към Хубаво ви е да го пренесем в България. А, БСП, иначе да ви БСП, аз може искам... ли да стане новата сири... българската Сириза? Да ви... Нека не правим Авиативът... такива сравнения. БСП е на 125 ли? години. За от а, Всяка страна и за разлика и от Пасок. Доста по-голяма история имаме. А, и всяка партия, всяка страна, нека сама да не определя пътя си. Разбира се, в рамките на тази лява автентичност, в рамките на тези принципи, които определят и в световен, и в европейски, и в български план всички партии като веди или десни. И, така, и като центристи, Може ли Михаил Миков, в обстановка на дясно правителство, втори мандат, в а, на обстановка на за така намаляваш брой народни представители в законодателния орган, може ли Михаил Миков да Върна автентичното ляво на бял свят. Този отговор не го дължа аз. А кой? Този отговор го дължи, дължи Конгреса. Дължат го социалистите, които преценяват предстояния отчет на изборна кампания. Аз че така ще кажете. Вие как и... се са самооценявате? Когато останах председател, се три дни се качих на бузвуч. И тогава отпратих няколко послания. Едно от тях беше, всеки трябва да си зададе въпроса, защо е социалист. Другото беше, повече ние и по-малко аз. Защото велите партии в цял свят и исторически погледнато са партиите на солидарността. Това е необходимо и на българската социалистическа партия, защото нашата солидарност днес е разкъсана. Ние някак си се повлякахме по функционирането на политическите проекти, където индивидуализма, където лидерското начало е водещо. И от това БСП изгуби потенциал. Последните 25 години имам предвид. Е, Трябва това, да се да върнем към това. Това да пазарната с на Да, не съм, съм не, тези процеси, те тези са процеси, да процеси вътре, са естествени. Да. Ние живеем в един свят на постдемокрация, в който политическите по проекти заместват истинското представителство. Не да, ме излишно на Познаваме ви толкова години. Защо да кажете, аз мога? А, не искам аз да го казвам. Защо? Нека го кажат тези, от които зависи на Конгреса. Другото означава да се тупам в гърдите. Такива политици днес е пълно, като тръгнем от министър председателя и ги виждаме всеки ден по мен. Какво, фука ли са министър-председател? Не ми обича да се тупам в гърдите. Май, Аз направих да. това. А той го направи с бюджета на българските граждани. Е, бългопай... е значи, а, бългопай... ние сме го два мандата, не го защитавам. Добре е, добре, нищо, всеки си има начин на много, присъствие в живота. Много хора пък искат да чуят, аз мога, Михаил Миков. Аз съм с... доказал, че много, мога на много места. В този случай оценката, пак казвам, е на социалистите. И каква конфигурация ще се получи там? Вие нали, давате сметка, че както имате подръжници, така имате и противници. И те не само на идеологическа основа са и противници, Иначе... а и на... Друг вид свързан с е, пребиваването в властта, ако щете. Иначе нямаше да сме демократична партия. Ако нямаше различни гласове и включително различни виждания. Все още не е очумяло разбирането, че неучастието в властта, изчистването на лявата автентичност е, подвижи на критик. Има такива гласове. Да, но вие в БСП. не сте персонално вина в този случай, защото подхванахте поста ясно. Но аз съм част. Така. Аз съм част, не мога да казвам. Аз съм невинен. Аз не съм бил в това. Сега е време да коригираме тези грешки. Как? С промени. Как? Промени на политиката, които се провеждат последната година. Ма, промени, мост, това, персонални. промени персонални. Промени персонални. Включително на тези, които не са съгласни с провеждането на такава политика в партията. да. А, заявка чрез законодателна дейност. И чрез отстояване на политики в здравеопазване, образование, социална сфера. Демокрацията е проблем, който също е налявото. Ето, виждате, свалят се предавания, свалят се водещи. Това смятам, че все повече ще се осъзнава от хората. И когато отбелязваме 25 години от Конституцията, най дребният въпрос е за президентския мандат и президентските правомощия. Стана ли България социална, правова и демократична държава, след като платихме цената на деиндустриализацията, цената на демографската криза, цената на спадналата образованост ли, Първанов, че и неграмотността, криза. Е, че ние го вкарахме този приоритет и парламента прие... Това сега за споразумението с... Ма, вижте се, това са приказки. Юви месец нашата парламентарна група, включително и те се включиха, гласуваха, но парламента единодушно прие решение да. за краткосрочни и средносрочни мерки, които правителството не изпълни. Или не е стигнал до тях? Е, как да не е стигнал? Срока им беше 30 ноември. Не изпълни. Предпочита. Дясната политика дава средства за магистрави. Да, да. Лявата политика е тази, която дава компенсация на социалните дефицити в българското общество, в това число и е на демографската криза. Казахте, че ще а, политиките и лицата в БСП. А, обаче сега ви обвиняват, че сте се заиграли с ГЕРБ и ДПС в, в взаимна изгода и на трите субекта. Кой, ГЕРБ и как? имат... Сега ще го кажа. ГЕРБ, нали ще влезе това на недоверие по здравеопасната Да, вече се договорихме и с ДПС и с Демократичния център, а сигурно ще има и независими е депутати. Който Демократичен център? БДЦ. А Български Демократичен да. център? Да, БДЦ. А те дадоха ли съгласи? Да, на разговорите казаха, че искат Казах още малко време. Да, до понеделник мислят, но споделят голяма част от мотивите. Включително те поставят един съществен въпрос, свързан така. с политиката здравеопазването, общинското здравеопазване. И закриването на общински Еми, болници, което предстои. Лидера на Български демократичен център, доктор Ковачка, е професионалист. Не, бе оставете кой в какво е професионалист. Да, Важното да. е, че се закриват болници. Да обобщим, да значи, вие, БСП, ДПС, за сега вие сте в ядрото на това вот на недоверие. Нали? Така? Да. Така. Каква е сделката? Герб имат нужда да закрепят а, тога, че се върши хубава здравна реформа, че министър Москов а, за разлика от Радан Кънев е качествен и добър министър. Вие пък а, преди Конгреса имате нужда да покажете, че ето на БСП на Дига глава под ваше ръководство да. и оглавявате първия вод на недоверие след втория се А на ДПС втория, каква къде... им е сделката? А, ДПС, ами те трябва да излязат от а, схемата Лютви Местан и трябва да влезат в друга схема. Ние сме национална отговорна българска партия, която а, винаги сме нежелани, но ето на и по някои желаят пак. А сега, доста девиации ма, трябва да имаш в мисленето, за да правиш такива задколисни комбинации. Така в обстановка живеем девиантна. Еми, девиантна и ще продължим да живеем в нея, докато а, постоянното съмнение за нещо задколисно. Под мен е истинската политика. Става въпрос, че българските граждани са тежко ударени в областта на здравеопазването. Че за около 20 години По -по парите се Повече ли са ударени, ударени от, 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 в областта на престъпността? А, вижте, и там има достатъчно основание. И там има достатъчно основание и ги получаваме, за съжаление... През ден в новинарските хроники. Успешен е вод за здравеопазването? Във... Не, тук не става въпрос за някакво състезание. Уточнихме, че това засяга страшно много хора. Уточнихме, че през февруари месец влиза нов механизъм за доплащане на лекарствата, който българските граждани ще усетят. Тоест, .е. невидимите резултати от управлението. Април месец влиза разделянето на заболяванията на такива социално значими и такива, за които въпреки, че си платил от здравна вноска, чакаш. Дископатия с напикаване. Примерно е в този списък. Добре, значи отричате, че тук има сделка между вас, ГЕРБ ДЕПС. То беше толкова публично, за каква сделка и откъде на къде е ГЕРБ. Вас Искате не... да кажете, че на ГЕРБ им е приятно да се внасят вотове? Ми, много добре, че този обвят няма да мине естествено. Да да не е много я... сигурно, че да ви няма да мине, Кой ще го но ако не мине, той, Няма да ми. той ясно ще разграничи опозицията от псевдоопозицията. Защото в нашия парламент в последно време модерно появи се една трета група псевдоопозиция. Имаш мнозинство управляващи, което е ясно. Безспорно е. Да. Имаш опозиция, която също е ясна. Имаш партии, които не са подкрепили правителството, но не са държат опозиционно. Имаше една четвърта група псевдоопозиция. Представители на нея могат да се открият и в а, тези, които не са подкрепили правителството, и в тези, които са в управляващото мнозинство. Добре, Вчера кола? чувам, че патриотите ще ви да внасят вод на недоверие. За какво? Еми, казват, мисля, за здравопазването пак и ви за нещо друго. Боже, Боже, колко мъка има по този свят. Това не съм боже. Че, не Вчера патриотите чувам и господин Парванов и въобще представители на АБВ, периодически се ползват да се разграничат от дясната политика, в прокарването на която участват. Е, считате ли, че Борисов сгреши? А, и Радан Кънев, слушайте За него искам точно да прега да квитам малко. Ама не, не, то стана цяла в група. Шитате а той е най-виден представител. Считате ли, че, ще реши, че допусна най-видния протест, срещу него? Радан Кънев да му бъде дясната ръка, коалиционен партньор. Е, не искам да давам оценки, може би ситуацията е била. Две, кам... Две кампании той водеше, Антик Борисов, кампания. Не, бе, кампаниите са едно. въпрос е, че така наречения реформаторски блок а, беше идеологическата сърцевина на днешното управление. Включително и е въпросния господин. Сега той се бие в гърдите и казва, аз съм опозиция, но няма да подкрепа вод на недоверие срещу правителството. Тоест, той може би е готов да подкрепи вод на недоверие срещу опозицията. В същото време е, споделя тази дясна политика, срещу която ние искаме да внесеме вот на недоверие. Е, де, вероятно, това обърква хората. да дали се разграничава, ако аз не виждам... подпише под споразумението между герб и Аз виждам, че вас това ви весели. Сигурно, а да весели обръз... омръзнам, и други да хора. Върши, Ама аз мисля, че на българите им е омръзнало политическото лицемерие. Като казваш, че си в управлението, ще бъдеш в управлението. Като казваш, че си в опозиция, ще бъдеш в опозиция. И само така българската политическа система и институциите като цяло могат да си върнат малко от доверието на хората. Иначе казват, тези са измамници и независимо от етикета опозиция, власт те са опозиция на собствения си народ. Ама, господин Кубиков, сега сещам за още нещо, което е във връзка с това девиантно поведение. Председателя на Върховния касационен съд Лозан Панов е ли в съдебната система или е в политиката? Визирам неговата а, пламенна политическа реч на годишния за навека се. Аз също поставих този въпрос и знаете, че го поставих да, да. публично. Да. А, гледам, че другите политици си мълчат. Въобще разделението на властите е друг проблем при нас. И по повод това също да добавим, разделението на властите пречи ли да ви на вас народните представят, дали да изискате отчет за една Ама, година ви... на Върховния кастиционен съд, който става на 29 януари и от Висшия съдебен съвет за свършеното Сега, госпожа госпожо Беновска, отчета трябваше да бъде внесен до 30 май. Точно така. И когато в парламента се дискутираше... Не, говорите не говорите за Не, аз ще ви кажа за какво говоря. Когато се обсъждаха промените в Конституцията, аз много ясно и категорично го поставих този въпрос. И попитах, няма ли председателя на Народното събрание, няма ли мнозинството да прояви интерес да дискутираме? Те ще го отложих тогава, заради предишния председател. Лазар не, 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 не знам защо мълчат по този въпрос, не, като буби. Си, да. а, значи, Нито Висшия Съдебен съвет е внесъл до 30 май годишния си отчет. Нито Върховният касационен съд е трябвало до 30 май да внесе своя отчет в ВСС, а той оттам и в Народното събрание. Е, и редно бещи. втора дата, 29 и... януари една не, година не, не, председател за... Взем... Не, не, срока им е 30 май. Вързка, той миналата вързка. година, okay, okay. миналата година е стъпил на 29-и имало време до 30 май да се запознае, да внесе в да, да. Висшия съдебен съвет, Висшия съдебен съвет да го обсъди. Еми нищо, това е скандално, госпожо Беновски. И какво? Ами ще продължа да го поставям. Аз съм човекът, който, ето пак казах аз, ние от БСП Лява България най-много сме поставили този въпрос. Като председател в предишното народно събрание, когато аз исках да се гледат забавените отчети от времето на госпожа Цачева, тогава ГЕРБ излизаше и напускаше залата, защото по Висшия съдебен съвет бяха избрани от тях. Сегашния Висшия съдебен съвет е избран от тях. Започна това събрание. Нямаше внесени законопроекти. Пак направих предложение да гледаме отчетите от 13-та, от 12-та година, от 11-та година не са гледани отчетите на съдебната власт. В същото време приказки всякакви. Всички нещо се обясняват, а парламента е мястото, където се събират трите власти където се събират Дишъл, на парламентарния... Това е на председателски съвет. Аз Многократно това. съм Много го поставял. Многократно крат. Много има стенограми. А, но нека и вие, нека и вашите колеги от медиите подхващаме, подхващаме, да е. започнат този е въпрос, защото ние аз... насякъде водим дискусии какво да се прави в съдебната власт, а там където трябва да се съберат в един уважителен тон, да се обсъди конкретен доклад за функционирането на системата, там бягат а какво трябва да се направи с тази съдебна система според вас при създавата се обстановка на размяна на СМС-и, на публични коментари, на пускане на заседания и така нататък? до кога? Какво да ви кажа? И първото, което трябва и да и се къде направи... къде трябва да сложи границата е да се седне месец, на... На, на, ясен см. и откровен разговор. С кого? Да се каже на магистратите, че те не могат да бъдат толкова независими, че да не бъдат част от България, част от uh, държавата. Защото там понякога има едно криво разбиране за крайна степен на независимост. Да, в делата, в решенията, те са независими. Би следвало да се, ама дали да, са независими. Би следвало, но не много ясно. те са политически така. независими, но зависими да, може би от други, други фактори. Също така, трябва с представителите на изпълнителната власт, с управляващите множество, да се обясни същото. Как функционира съдебната власт, така че тя да бъде независима за да няма онова усещане в месенето на нейната работа. Прияха сега в Конституцията, че инспектората ще и постоянно говорят за контрол. Не може да се контролира съдебната власт. И това не го разбират политици с втори, трети мандат, стаж в парламент. А са, че не може да се контролира. Но е, в същото време трябва да има някаква форма на, на отчетност и на прозрачност. Ето това. С Дайте българ. да разгледаме докладите. Да. Да. Не доклада. Да. Докладите. Макар, че аз сега ще поставя един въпрос. Вие сте юрист и парламентарист от толкова години и председател на Народното събрание. Как гледате на практиката на Върховния касационен съд, на толкователните му решения, които стават над закона ви, практически? Често съм го казал, че Върховният съд не може да си позволява или да се Или ги озаконявайте вие в Народното събрание, или ги допускате? Не може да се приемат решения контравеген независимо от закона. Той трябва да се промени. Именно това е смисъла на отчета Именно в парламента. Това, това да когато се констатира противоречива съдебна практика заради лошите закони, заради противоречивите закони, тогава е да се предложи на законодателя да преразгледа законодателството, но не да правораздават извън основата на закона. Два кратки блица. Имате ли изделка с Сергей Станишев? Вие да останете лидер на БСП? А, той да получи някаква компенсация и... Мога, че това няма право да се кандидатира като президент. Не. Няма така. С Янаки стои във метали Не. Няма така той да става. Не. Чух тези дни, че в медиите се Четат появили нас, такива не. интриги. Очевидно започват сега интригите преди Конгреса, президентски А вие за президент мислите ли да се кандидатирате? Не съм мислил по този въпрос. Верно? Да. А кой? Толкова време има, а мисля, че има и доста желаящи. Благодаря ви изключително много за този разговор. Да, Довиждаме. Да, станете силна опозиция. Държавата има нужда. Има нужда и от медии, които представят нещата такива, каквито са, а не каквито те си ги представят. Опитваме се. Благодаря много. Благодаря. Разговаряхме с Михаил Миков, председател на БСП и на парламентарната група на БСП Лява България. Беновска пита.